Добро утро на всички! Казвам се Георги Христов и съм Project Manager в IGC. Аз ще бъда вашия домакин тези 2 дена на семинара eManager в Бургас. Искам да благодаря на всички, които сте тук за интереса към събитието. Надявам се през времето, което прекарате тук, да научите много нови и полезни неща за вашите веб проекти и вашето веб представяне. Преди да дам думата на нашия първи лектор, искам да благодаря и на спонсорите ни от HostBG, от Мебели Виденов и от Бизнес Аспекти, благодарение на които успяхме да направим това събитие безплатно за вас. Както сте видели от програмата, сме събрали едни от най-добрите лектори в България, когато става въпрос за веб проекти, и наистина съм сигурен, че те ще кажат много нови и полезни за вас неща. Преди да предам думата на Майк и да го презентирам официално, искам да ви помоля за 2 неща. Първото е, ако е възможно, да спрете звука на вашите мобилни апарати, за да не разсейвате лекторите, когато говорят. И второто е, ако е възможно, да не напускате често залата и да влизате, защото това също доста така пречи на вниманието. Благодаря ви предварително за което. И така, първата лекция от семинара е Waterfalls vs Agile, модели за управление на проекти. Лектора, който сме поканили да говори по тази тема, е Майк Рам, който има един много богат опит в тези неща и ще ми е много интересно да чуя неговото мнение по въпроса и да видим как можем да използваме един или другия метод за управление на проекти на практически опит. Благодаря. Добро утро от мен. Аз се занимавам с консултации по управление на проекти и водя доста обучения професионални в тази област. Специално тази тема беше голямо предизвикателство за мен, защото имам няколко семинара, които водя, които са... някои от тях са 3-дневни и общо взето обучението е много богато и нещата, които се говорят по тази тема, са много дълбоки и сложни понякога. Така че за мен беше наистина голямо предизвикателство в рамките на час и нещо да ви разкажа за 2 лагера воюващи, защото те все още воюват, и какво е предимството на един или на другия подход. Ще започна с нещо, което може да ви се стори така малко интересно. Познавате ли кои са тия 3 лица, личности? Някой може ли да ми каже? Знаете ли кой е този? Не. Отговор от залата? Не се сещате. Не сте учили по история. Това е Мартин Лутер. А този, предполагам, всички го знаете. Нали? А този, най-крайния? И него не сте го чували, може би, или не сте го виждали на снимка. Той се казва Кент Бек. Той е създателя на една, може би, първата agile методология, така популярна в софтуерните среди, Extreme Programming. Какво е общо между тези 3 герои, защо съм ги сложил на снимката? Общото е, че и 3 се имат за революционери. Общото е, че и 3 се опитват да се борят с големия звяр. Кой е големия звяр? В случая на Мартин Лутер, предполагам, че сега като ви казах името му сте се сетили, той се опитва да се бори срещу католическата църква, която е била големия демон на неговото време. Другаря Маркс се е борил срещу капитализма, а Кент Бек се бори срещу така наречения Waterfall. Срещу класическите методологии за управление на проекти. По-нататък, в края на презентацията, ще ви разкажа и друго общо, което аз съм открил между тях. Но преди това ще започнем с малко история. Управлението на проекти започва още от най-дълбока древност, когато хората са тръгнали да си правят някакви къщи. Както знаете, подслона е една от основните човешки нужди и дори когато трябва да построиш една такава проста сламена колибка,
се изисква някакъв план и някакъв мини проект. С течение на времето хората започнали да усъвършенстват това умение. В един момент са започнали да правят и други неща, други сгради, които нямат за цел подслон, а имат някакъв по-такъв религиозен, да го наречем, характер. И както знаете, ето тази сграда, например, Хеопсовата пирамида, се оказва, че е толкова сериозно предизвикателство за технологиите, с които дори днес разполагаме, че все още има много детайли, за които учените, специалистите в разни области не могат да преценят как онези древните хора са го постигнали. С това искам да покажа как много дълго време, в продължение на хилядолетия, е еволюирало умението на хората да строят и съответно да управляват строителни, в случая, проекти. Дори днес, въпреки че не познаваме някои от технологиите на древните египтяни, ние си имаме някакви други наши технологии, които също са достатъчно сложни. Представете си как се прави едно такова съоръжение, виждате колко много техника е нужна. Защо е толкова сложно да се направи един такъв обект? Защото изисква много материали, защото е важно за живота и за здравето на хората. Спомняте си, може би, всъщност като гледам, доста сте млади повечето от вас, но преди, ето сега ще питам колегата Пламен Петров, преди, може би, 20 няколко години един стадион се беше срутил в Белгия, мисля, че беше, вследствие на което загинаха доста хора от зрителите. Тоест, важно е това, което се прави, да се прави правилно, да се прави без грешки, да се прави качествено. Точно поради това и поради това, че е скъп този начин на работа, възникват така наречените класически методологии за управление на проекти. Там горе затова съм написал класически. Класически са точно заради това, че се практикуват от хилядолетия. Класически са заради това, че те имат един общ подход. Той състои в това, че първо се прави някакъв анализ, после се прави някаква спецификация, прави се някаква архитектура, прави се някаква документация, обмислят се нещата от 1000 страни, от 1000 гледни точки, преди да се започне да се строи. Защото представете ли си, тук някъде тези колони да са криви, или да са пропукани, или да са слаби, чак когато ги построим, или още по-лошото, когато започне да функционира това съоръжение и вътре е пълно с десетки хиляди хора, да се окаже, че има някаква грешка и това вземе, че се пропука и се срути. Тогава ще стане страшно. Точно заради това тези хора, които се занимават с такъв тип проекти, с такъв тип дейности, ги обмислят нещата и ги документират, и ги анализират, и ги специфицират много преди да започне същинската работа. Всъщност, просто не може да се правят промени, почти е невъзможно да се правят промени и почти е невъзможно да се приеме някакъв вид грешка. Точно затова този предварителен анализ е много важен. Тук се сещам за един такъв пример. Представете си, че строите мол. Сега много модерно, постоянно навсякъде говорят за молове. Построили сте супер мол, имате много магазини, имате ресторанти за бързо хранене като Макдоналдс, имате ресторанти за бавно хранене, имате кафенета, имате не знам си какво, всичко е супер. И сте много щастливи. След това ваш конкурент прави следващия мол, който има всички тези екстри, плюс басейн. И вие си казвате, как не се сетих аз да си направя басейн? И сега какво правим? Нищо не правите, няма как да пристроите един басейн и да го залепите за мола. Той вече е направен. Точно затова тези неща предварително в този бизнес много се обмислят. И малко така в резюме, това представляват класическите методологии и техните характеристики. По-нататък, в днешно време, когато започват да се развиват компютърните технологии, когато започват да се строят компютри, да се пише софтуер, говоря ви за така малко по-сериозно развитие на тия технологии, някъде в началото на 60-те години, тогава започват да пишат софтуер. Значи, представете ли си,
Аз лично не съм виждал, нали, жив човек от ние времена, който е бил от първите програмисти, инженери на такива големи машини 60-те години, защото аз съм роден в края на 60-те години. Но си ги представям точно както ги дават по филмите, както е типичният образ на съвременния програмист, дългокоси, брадати, некъпани от седмици, обаче с бели престилки, защото са научни работници, работят в университет и в джобчето на престилката имат един молив и две отверки. Защото те винаги работят с отверка, защото той е бил специалиста и по софтуера, и по хардуера, и по всичко. И е научен специалист. Тогава са се раждали технологиите и в един момент са започнали да осъзнават, че има някакъв смисъл да се прави приложен софтуер, да се прави софтуер, който върши някаква полезна работа за хората. Обаче, започнали да осъзнават, че има нужда да се разработват на този проектен принцип, на който се работи и в някакви други области. Но понеже в областта на информационните технологии не е имало никакъв досегашен опит, какво правят хората? Ми взимат опит от една друга област, която много утвърдена, като строителството, например, където, както ви обясних до сега, от хилядолетия се занимават хората с управление на проекти. Измисля се ето този модел, на който го кръстили Waterfall, т.е. водопад. Какъв е смисъла на водопада? Ами първо се прави точно този анализ. Какво точно искаме да правим нашия продукт? За какво ще служи, на кого ще служи, как ще служи и така нататък се правят някакви анализи. След това се прави някакво проектиране, някакъв дизайн, прави се някаква спецификация, прави се някаква архитектура. След това започва да се пише самия програмен код, след което се тества за грешки. Тук има един такъв момент, че ако има някаква грешка, той трябва да се пооправи и след това отива в така наречения процес на поддръжка. Особеното на този модел е, че не се преминава към следващата фаза, докато не завърши предходната. Тази първата на анализа трябва да се направи на 100%, пишат се едни документи, тези документи се подписват от 13 авторизирани лица, подпечатват се, защипват се там с съответните прибори и се вкарват в съответния архив. След това започваме следващата стъпка. Там на тази стъпка се работи, произвеждат се едни документи, пак ги подписваме, подпечатаме, пронумероваме, прошнуроваме и ги прибираме към архива и така нататък. Сега, всеки от вас може да се сети каква е слабостта на този модел. Даже на тази картинка, това, което виждате, би трябвало да изобразява вода, нали? Говорим за водопад. Истината е, че това не е вода, това е цимент. Защото подходът е бил такъв, че в момента, в който се вземе някакво решение, в момента, в който една степен, една фаза е била премината, тя се буквално замразява. И никога повече не се връщаме към нея. Казано е, такава е спецификацията, казано е такава архитектурата, казано е това трябва да се направи и съответно се прави. Това е вършило някаква работа точно в онзи период, 60-те години, когато софтуерният бизнес не е бил бизнес, а е бил научна разработка в някой напредничав университет. В момента обаче, в който се появяват малко по-свестни технологии, малко по-свестни езици, не знам дали някой от вас са чували, но общо ето революцията тръгва с така наречените езици Algol 60, който се появява 60-та година, Algol 68 година, Fortran 4, това са били такива едни много революционни за времето си технологии, които са дали тласък на развитието на информатиката. И в един момент бизнесът е казал, не може ли и ние да си вземем компютрите да не стоят вече в университетите, а да стоят в бизнеса. И да вършат някаква полезна работа за бизнеса. Оказва се, че може, но поради това, че този модел на работа е бил такъв и е в някаква степен закостенял, т.е. в момента, в който вземете някакво решение, нямате право да го промените, това много пречи на бизнеса, по простата причина, че бизнесът е динамичен. Затова, след малко ще ви разкажа, възникват и алтернативите. Тук имаме един такъв списък на някои важни моменти от историята на управлението на проекти. Някои твърдят, че първият проект всъщност е Ноевия ковчег от съвременната цивилизация.
Египетските пирамиди, както ви показах, са един такъв ключов момент от върховни постижения на управлението на проекти. В по-съвременното общество, колегите американци, това е една американска книга "Информация" събрах, смятат, че така нареченият проект Манхатън е първия съвременен, модерен проект. Това е създаването на атомната бомба. Аз малко не съм съгласен с това, по простата причина, че те не са били сигурни дали ще могат да създадат атомна бомба, поради което проектът Манхатън, по моята дефиниция за проект, не е точно проект, ами е научна разработка. Но, забележете, през 1969 година е създаден Project Management Institute. Това е първата организация, професионална за управление на проекти. 1969 година, до днес са минали 40 и няколко години. Тоест, бизнеса с управление на проекти, съвременния бизнес, съвременното разбиране за управление на проекти, грубо казано, датира от 40 години. В сравнение с... И те основно се фокусират отново в строителството и в информационните технологии. Но проблема е, че информационните технологии реално, като практика, съществуват наистина от около 40 години. Тоест много млад бизнес е. Виждате, в армията и строителството започват нещо да ползват 70-те години, а едва през 90-те години започват да влизат такива модели и да се използват за управление на проекти. Тоест съвсем отскоро. И точно в този момент, 90-те години, се появяват така наречените Agile подходи, които са тези революционери в проектното управление, които ви показах в началото на снимката. Те смятат, че Waterfall и въобще класическите подходи, които са базирани на строителството, на опита от строителството, са погрешни, тежки, тромави и непрактични за работа в информационните технологии и започват да представят една нова идея, която би трябвало да обърне света на IT. Какви са предизвикателствата според тях? Едното от тях е, че не става ясно какви са целите на проекта, когато се работи по класическия подход, защото се пише твърде много документация. Пишеш някакви неща, единия пише някакви заявки, другия пише някакви спецификации и после така се прехвърля топката с някаква документация, но поради лошата комуникация не става ясно каква е целта на проекта. Второто, както казахме, твърде много бюрокрация има, което всъщност отвлича работа на хората, които трябва да свършат съществената работа. Нали? Какво трябва да направим в един проект? Ми трябва да построим една къща или да напишем някакъв софтуерен продукт. Когато се занимавате с несвойствени задачи, като писане на документация, и когато това започва да отнема все повече и повече време, хората започват да негодуват, че всъщност те не си вършат истинската работа. Още един проблем е невъзможността за точни оценки. Това много често се случва, особено ако е някакъв дългосрочен проект. Правите някаква сметка. Аз даже бях попаднал на една много интересна книга, която разказва за големите провали в американските проекти. Виждал съм, значи там пише за проекти, които са софтуерни проекти, които са планирани да се разработват 9 години. Вие можете ли да си представите проект, който се разработва 9 години? За 9 години 9 пъти ще сменят всички технологии. Тоест всичко, което някой някога е планирал, за 9 години ще бъде хвърлено в кошчето и ще бъде абсолютно забравено. Тоест това са много такива погрешни подходи, действително, но факт е, че колкото по-дългосрочен е един проект, толкова по-неточно се правят оценките за неговата продължителност и за разходите, които ще бъдат необходими. И най-големият проблем е промяната в изискванията. Това, срещу което водопада не може да отговори. Ако се наложи някаква промяна, а бизнесът постоянно е налага, на вас ви хрумва, че може някакъв софтуер да направите, който така и така ще върши някаква работа, той ще бъде новия Facebook, да речем, или нещо друго си, обаче докато го разработите, докато го обмислите, изведнъж се оказва, че не е точно така. Че всъщност клиентите няма да го ползват, че те не го харесват, че той не е удобен за тях, че бизнес условията по някакъв начин са се променили. Какво правим тогава? И трябва да променим проект. Обаче ако работим по една такава методология, която не позволява промяна, ние просто сме вътре. И поради това, в началото
възникват доста хаотично такива течения и движения, но в един момент една част от техните създатели, ръководители се обединяват и да, ето това е обобщението на Agile подходите. Първо, че искат да бъдат по-леки, по-прости, с по-малко изисквания и те основно произлизат от софтуерното производство. Значи, ако някой от вас се занимава с нещо друго, което не е свързано с софтуер, Agile подходите не са особено добре и успешно приложими. В същото време, много от тях взимат модели, взимат практики производствени от серийното производство. Например, Lean е един от подходите, той взима основни принципи от работата в автомобилостроението. Та, през 2001 година голяма част от лидерите на тези движения се събират и решават, че трябва да имат някаква обща концепция. Те измислят Agile манифесто. Манифеста на Agile всичките подходи и този манифест съдържа 4 основни ценности и 12 основни принципа. Ето това